животе. Защо си ти към мен несправедлив? 10 години аз работя и се мъча, аз в чужбина. Тежко е, майко, много е тежко. Гледам децата само по скайпа. Не искам пари, не искам злато. Искам, майко, да се прибера от дома, да се завърна моята къщичка и да прегърна трите си деца. Не искам пари, не искам злато. Искам, майко, да се прибера от дома, да се завърна моята къщичка и да прегърна двете си деца. Яша, майстере! Сайро, Мике!